В продължение на седмица младите хора демонстрират умения в приготвянето на популярни ястия от родните си страни, гощавайки гостите по обяд на популярна разложка механа, с покана да разнообразят обяда си, приготвен от младите доброволци. Я приехал из Армении, и я являюсь добровольцем здесь, в Разлоге, в организации Международной инициативы за сотрудничество. Обичаш ли да готвиш? Сегодня у нас проект, когда мы готовим национальные кухни разных стран. Это Испания, Турция и Армения. Испания приготовила вчера, мы испанские блюда готовили вчера, сегодня готовим турецкие блюда. Завтра всех приглашаю попробовать армянские блюда. Проектът е атрактивна и креативна идея за сближаване на националности чрез кулинарията, както и създаване на добри връзки между младежи от различни по етнос страни. Основната мисия на доброволците от международни инициативи за сътрудничество. Така или иначе работим с много доброволци, с много култури и показваме на хората много нови неща. Местните хора вече приеха доброволците като част от нашата култура, като част от Разлог, като част от техния начин на живот. Но знаете, че храната и готвенето, пробването на различни ястия е един от най-лесните начини да може културата на дадена държава да стигне до хората. Заразявайки чрез направеното до сега изложби, походи, концерти, младите хора доброволци от международни инициативи за сътрудничество Разлог грабнаха сърцата на жителите на Разлог, които с радост отварят домовете си за тях. Не сме имали изключение до този момент. Всички казват, че са добре дошли тук. Чувстват се като дома си. Всички са канени на гости от хора от местната общност. Всички са добре посрещани и те казаха, че това, което всъщност са намерили в България, е тази топлина в човешките взаимоотношения. Няма изключение, нито един доброволец не е казал обратното. Всъщност те сами споделят това мнение за Разлог, за България и предимно за Разлог. Освен кулинарни тайни и умения, които са известни в Разложкия край, младите доброволци от Армения, Турция и Испания отнасят от Разлог и споделеното чувство за гостоприемство и приятелство между нациите.